на автобусната спирка и се надявам някой да се смели, за да отвори рампата, да се кача с моята инвалидна количка. Но това почти не се случва. Транспортът е много нередовен. Чакам повече от 30-40 минути, никакви превозни средства. Граждани за общината, заедно за Пловдив, дайте ни глас. Бюлетина 69.